Здравейте, приятели! Утре ми е първата демонстрация, много се вълнувам и сега избирах рецепти и се чудих какво да направя. Сега ще ви кажа какво съм избрала и всъщност искам да ви покажа как ще си направя списъка за пазаруване. Това е приложението Cookie Do. Ето виждам в неделя 19. Първо ще направя едно бяло фрапе. Ще го направя за 4 човека. Тук избирам порциите и тези съставки, които са тук, ще отидат в списъка за пазаруване, като кажа добави към списъка. Следващата рецепта, която ще направя, е шоколадовият пудинг. Той би трябвало да стане за 5 минути, общо за 10. Не съм го правила, така че на демонстрацията ще импровизирам. Ще сложа шоколад, ще го раздробя и ще го загрея контролирано за 6 минути. И се надявам да стане вкусен. Утре ще разкажа. Ще избера 6 порции, да видим, 8 порции, 100 грама шоколад, 1 литър мляко, така е окей. Така. И казвам, добави към списъка за пазаруване. Готово. Връщам се. След пудинга ще разбъркам едни хлебчета с моркови. Те ще станат около 12. Така. И ето за тях също ще кажа добави към списъка за пазаруване. И последно ще направя моята любима супа с сладък картоф и червена леща. Тя става много бързо, за около 30 минути. И добавям нещата в списъка. Така, да видим сега какъв е списъка. Ето, имам ги по рецепти, имам ги и по категория, както ми е по-удобно. Когато съм в магазина, избирам по категория, защото когато съм при зеленчуците, виждам нещата, когато съм при яйцата и други неща, ми ги дава. Ето, млечните продукти са заедно, подправките са заедно и така мога да ги видя по-лесно. А иначе мога да мина по рецепта. Разбира се, ако имам нещо, ето да речем сега и водата ми е сложил, ако не искам да е минерална вода, просто мога да отметна и това няма да ми се показва там. Сол имам вкъщи, няма да слагам и захар имам и това няма да го търся. И по този начин обхождам целия списък и вече имам по категория, мога така да си ги видя. Това беше, което исках да ви покажа. Стискайте ми палци за утре и ще разказвам. До скоро!